срещата. По принцип всички наши онлайн събития се записват и след това се качват в YouTube, така че ще може да бъде достъпно събитието и на по-късен етап. Сега за социалната част искам да благодаря отново за всички, които са отделили днешната вечер за нашето събитие. Аз съм Василена и съм част от екипа на Women Who Code от самото начало и така вече 7 години. Като днес започваме една нова инициатива, за която много благодаря на Стоилка, че ще отдели време и че ще си партнираме по-дългосрочно. За първи път ще направим така наречената група по интерес, която ще продължи в неопределен период от време. Разбира се, докато всички имат интерес към нея, като първата ни такава инициатива е в сферата на дизайна. С Стилка работихме последния един месец по оформлението на първото събитие, като идеята е да започнем с едно опознавателно събитие, за да може вие да се запознаете помежду си дори и да продължим да се срещаме така в следващите месеци, като тази инициатива няма да бъде задължително свързана само с събития, ние ще се постараем да споделяме допълнителна информация в нашите социални мрежи и най-вече на всички вас, които присъствате днес като участници. Като допълнителна информация на тема дизайн, не само с тенденциите, ами споделяне на полезни материали, на книги и така нататък. Но в основата на това нещо стои именно Стоилка, за която отново искам да благодаря. Започваме лека по лека, като тази среща ще протече повече в като дискусионен панел. Реално ние с нея сме подготвили сценарий, по който да се движим, като разбира се, всяко едно излизане от сценария е позволено тук и даже ви стимулираме да задавате вашите въпроси в чата или пък да си пуснете камерата и да си споделите въпроса. Разбира се, както изберете, както е по-удобно за вас. Аз ще гледам чата през цялото време. И общо взето сега ще започнем с нейното представяне. Ще се радвам Стилка да разкаже малко повече за себе си, с какво се занимава, защо избра да стане част от нашата инициатива. Благодаря много, Василена, и благодаря на всички, които предпочетаха да дойдат и да говорят с нас, отколкото да отидат на коледни вечери или предколедни вечери. Благодаря още веднъж за поканата на да участвам в тази инициатива, която с удоволствие приех, защото мисля, че сте много сериозна организация. Държите на качествени съдържания, държите на качествена комуникация и каузата ви също е много важна и много значима за всички нас. Да, ние мислихме доста отдавна да се срещнем, но се радвам, че успяхме все пак да стартираме тази инициатива. Благодаря много. Да кажа нещо за себе си, може би хората, които тази вечер са с нас, прочетаха някои неща за мене. Василена малко ме представи, когато поканихме всички за тази вечер, за тази среща. Но да, може би било интересно да чуете моята перспектива, моя глас, като искате да разберете нещо повече за мен. Разбира се, питайте, ако ви дойдат на ума въпроси, докато разказвам.
В професионална гледна точка, ам, аз завърших психология и стартирах като ресърчър. Квалитативно започнах първо да работя. В университета завърших психология на бизнеса и на работата и на организацията. И доста време се чудих дали само това ще бъде или има някои по-така широки теми, с които мога да се занимавам. И един ден прочетах една интересна обява за работа, че се търсят психолози, които да помагат в запитването на клиенти, и то не е да се провеждат анкети, ами да се провеждат интервюта. Аз доста време се бях занимавала по време на моето следване с анкети, с експерименти, предимно количествени изследвания. И разбира се, имах и тренинг, имах и обучение по интервюиране, но не чак толкова силно, колкото да провеждам количествени студии. И си казах, да, какво предизвикателство. И кандидатствах за тази работа. Някак си успях да ги убедя, че им трябвам. И така започнах. Мисля, че те искаха първо да започнат, защото знаех също така и квантитативните, количествените методи. И за квалитативните или качествените методи също бяха се навили да ги изследваме или да ги използваме, но за тях имаше тази фирма един преход от проучването на пазара, прилагането на качествените, на количествените методи към прилагането на количествени методи. Методи, които изискват повече работа с текст, не само numерични данни. За мен това също беше интересно, защото фирмата също беше и в този преход, и за мен това беше много интересно да се впусна в нови води. И така навлязах и в началото провеждах само квалитативни студии, обаче все повече имаше потребност да се провеждат тестове на прототипи, тестове на различни концепции. И аз започнах да използвам моите знания, които имах в университета. Просто трансферирах знанията си по методика и започнах да изпробвам различни методи, въпреки че нали, има си и как да се каже, toolbox на методи, които си бяха просто доста стабилни методи. Не трябваше толкова да се изпробват, но аз винаги ги комбинирах с нови идеи. И така 5 години бях в една голяма компания и можех да погледна в различни отдели, в различни екипи. И така видях много различни фази на развитие на продукти, на маркетинг кампании, инициативи. И също тази стълба, както да се каже, на моята кариера и началото на моята кариера, беше наистина всъщност дори не стълба, ами трамплин. И
След тези 5 години реших, че би било време за ново предизвикателство. Би било хубаво да започна да виждам как работят и други компании, други браншове, други продукти, какво им трябва, как работят с UX Research. И така. Ами, супер! Много, много интересна история. И след започването на кариерата, сигурно, както каза ти в началото, си имала малки колебания, но кое е било това нещо, което е затвърдило желанието ти да останеш в тази сфера? Имала ли си хора, които са те вдъхновявали около теб като ментори? Какви хора изобщо си имала тогава в обкръжението си в този период? Може би малко съм нърди. И обичам методи и експериментиране и изпробване на нови неща. И просто, може би, имам и доста такава висока доза любопитство. И просто и голям интерес какво ще стане, как ще се развиват новите неща. Да изпробвам съвсем различни нови неща. И да, предимно работех в началото с дизайнери и с психолози. Mm-hmm. Но много бързо се случи, че трябваше да работя и с софтуерни специалисти. Хората, които програмират продуктите, хората, които програмират апликациите. Mm-hmm. Много често бях единствената жена в цялата стая. Това също беше предизвикателство, интересно. И понякога не ми даваха думата, защото се мислиха, че може би ще ги критизирам или когато ходя да питам клиентите, им създавам много работа. И понякога малко ме избягваха, обаче аз си продължавах да им предлагам идеи, да им казвам колко е интересно да разберем какво е мнението, какво е виждането и да просто да наблюдаваме хората как използват продуктите. И започвах да ги поканвам на моите юзабилити тестове, да ги поканвам и да наблюдават. Докато си говоря с клиентите и докато си ги карам да изпробват апликациите, дори понякога тествахме и прототипи на хартия. Mm-hmm. Да, и правихме ги такива като хармоники, дърпахме ги наляво, надясно, симулирахме интерактивност. Mm-hmm. Също така, да, в началото беше всичко наживо. Нямаше толкова много такива виртуални сесии на тестове, но ние понякога ги правехме с едно такова огледало, или как се казва, стъкло, което е само от едната страна може да виждаш. Mm-hmm. Аз бях в една стая с клиентите и с тях си говоря и ги карам да изпробват, например, нещо на един таблет, някаква апликация или пък една брошура, да я разгледат и да я обсъждат. Понякога дори им давах различни части от една брошура. Да речеме, искаме да направим един редизайн на една брошура. Mm-hmm. И аз я изрязвам и изкарвам всичките елементи от тази брошура. И давам една тетрадка и казвам на клиента той да си направи неговата си брошура. И те започват да си създават сами брошури. И така накрая имаме към 10 различни тетрадки, създадени от клиентите. И виждаме, например,
ам, да речем, първата страница, 8 човека са направили първата страница по един и същи начин, което е ясно за нас, че тази първата страница трябва да бъде така. Мгм. Или никой не използва един елемент. Този елемент може би не е толкова важен. Може би да го вземем, да го извадим от а, състава на тази брошура. И така, може да си представите, намирам се в тази стая и от другата страна на огледалото се намира целият проект екип. Всички маркетиърс, хората от маркетинг, хората, които са били дизайнери на тази брошура, хората, които искат да я продават, не да я продават, ами да я разпространяват, да я лансират. Например, тази брошура трябва да се направи после дигитална, да видим някои interaction дизайнери, които искат да съберат идеи. Те също са, например, от другата страна. И така, и те понякога можеше да се включват с микрофони и да питат в стаята, да си задават и тяхните въпроси, да речем. Да. И, да, и през, мисля, че от 2020 започнахме да правим повече дигитални. Бяхме принудени да правим дигитални запитвания и интервюта нали, по видео Мгм. апликациите. Да. Добре, и понеже започнахме темата за методите, реално ти сега говори Mm-hmm. за този метод, който е бил на живо и с дигиталните. Ако искаш да навлезем малко повече в темата за методите и Mm-hmm. да разкажеш в момента кои са ти любимите или като цяло да обобщим, кои се използват най-често, мисля, че това ще бъде добро продължение на разговора. Mm-hmm. Mm-hmm. Да, интересен въпрос. Кои са ми любимите методи? Е като да питаш майка, коя е любимото дете. Няма такова, защото те методите са просто инструменти. И аз всички методи обичам да използвам, защото просто ми дават един начин или един път към ам, към изследване на някакъв проблем и въпрос. И те за различните въпроси, за различните проблеми, за различните системи, може да има съвсем различни методи. Мгм. И може би всички са чували Fool with a tool is fool with a tool. И ако не, този tool и този инструмент, ако не знаеш как да го използваш, колкото инструменти да имаш, те си остават инструменти. И е важно да имаме хубава, голяма кутия с инструменти, обаче е много важно и да се знаят кои инструменти, какви предимства имат, какви недостатъци имат и в коя ситуация, по какъв проблем, кой метод да приложим. И да, забелязвам, че напоследък ти ме питаш каква тенденция има за кои методи най-често се използват. Често забелязвам напоследък, че няма фокус върху метода, а върху скоростта Мгм. на провеждането на студиите. И това може би се дължи на това, че ние имаме много автоматизирани методи. И да, но все пак, дори и да са автоматизирани методите, те си остават методи и трябва да знаем
в кой момент да ги използваме. Добре, и докато си говорим за методите, а, може би е добре да засегнем и как се набират хората, които да се изследват. Това също е свързана част, неразделна, така че може да Точно така, споделиш да. също. Да, да. Да, разбира се, те върват една ръка за ръка. Защото мисля, че всички знаят, а, в нашата сфера най-често отговора на въпроса е зависи. Според зависи. Зависи от това кой искаме да питаме, зависи от това какво искаме да проучим, зависи от това какво искаме да изпробваме, какво искаме да разгледаме, с каква цел, какво искаме после да правим с тези резултати. Трябва тези въпроси да се изяснат съвсем в началото. И да, да речеме, имаме нашата целева група не е много дигитално силна. Да речем, те въобще дори не използват, използват, да речем, само един смартфон за телефониране, да речеме. И може да ги срещнеш винаги предимно на живо. И да кажеш, да речеме, так, както и да е, може да ги срещнеш предимно на живо. Да, нашия метод не би бил удачен да провеждаме да речем, един юзабилити тест или едно интервю или едно запитване онлайн. Защото може би тези хора биха имали голяма трудност да започнат. Да, участват в нашето запитване или в нашето проучване общо взето. Аз работя с партньори, които ми помагат да намеря участници в студиите. Понякога моите клиенти имат собствени participants pools. Да речем, те са създали с времето, когато са се обръщали към тяхните клиенти, когато са имали някакъв контакт с тях, са ги попитали дали може да ги поканят понякога да участват в едно запитване и просто да дадат фидбек. И някои клиенти са много така отворени към такива неща и са съгласни. И така стъпка по стъпка много от моите клиенти имат такива пулс, или както се казва, пул, който съдържа, да речеме, 100, 200, 300 човека, които могат просто дори спонтанно да им се обадят и да ги поканят да участват в, да речеме, в една студия, която трябва бързо да се свърши. Също така мисля, че в България има една фирма Лократ, може би някои от вас я знаят. Те също имат такава платформа. Мисля, че се казва participants.bg и там можеш да отидеш и да си поръчаш участници за твоята студия. Има и такива интернационални, но според мен е важно и е хубаво да работи човек с локалните партньори, защото те имат съвсем различен достъп до хората локално. И да, зависи всъщност, разбира се, много зависи от това
какъв продукт се тества, каква концепция, каква идея се тества. Ако тази идея или този продукт трябва да се лансира или работи вече интернационално и трябва да се обновява, оптимизира, да, има много различни интернационални платформи, към които може да се обърне човек и да поръча специална група, да речем, от участници в студия. Мисля, че някои от тях се казват user testing, user interviews, user Zoom има, да, testing time е доста популярно мисля, че те са в Германия и в Англия и в Швейцария предимно. Но да, обаче в работата с тези партньори също трябва човек да си помисли за предимствата и недостатъците на такива голями пулове на кандидати за участие в студии. Защото може да си представите, много хора искат да набират участници и тези участници понякога стават като професионални участници, като професионални тест юзери. Да. И трябва, има си различни механизми, нали, които ни помагат да ги подбираме хората така, че да отговарят на изискванията, на критериите, които са важни за групата, която искаме да изследваме, но също така и да проверим дали тези хора много често взимат участие, защото всъщност те са вече тренирани какво да гледат и те не могат да бъдат репрезентативни за хората, които за пръв път виждат или за пръв път се намират в такъв сетинг и за пръв път виждат такъв продукт, да речем. За теб, извинявай, само искам преди да понеже имам въпрос за теб като ресърчър, коя група хора са ти по-полезни? Такива, които са обучени, които знаят какво да гледат, или такива, които още не са обременени от тази ситуация? Да, благодаря ти за въпрос. Точно това исках сега да кажа, че да, всъщност съвсем зелените са малко трудни, наистина. Да речеме, които никога не са били в такава тест ситуация или в интервю и малко са смутени и малко се страхуват така да говорят с някой, който иска да ги запитва, да им запитва мнението, да им иска фидбек по някаква тема. Но разбира се, когато си опитен интервюиращ, може да ги предразположиш хората и просто така да започнат да се чувстват като в един нормален разговор, а не в тест. Обаче това изисква време. Да създадеш отношение с тези хора. Изисква известно време. Просто не може и ние не толкова често имаме време. Не може просто за един час да планираш теста или интервюто и този човек влиза в разговор и натискаш копчето и започва да тества. И двете екстремни ситуации, профила не са добре. Те, с които са много тренирани, просто не са много полезни. И те, с които за първи път са малко така, те искат малко време, би било
добре хора, които отговарят на критериите на групата, която ни трябва. Може би поне да знаят горе-долу какво се случва в един такъв разговор. Или може понякога да се направи като предварителен разговор. Просто да ги предразположи човек предварително, преди да се срещне официално с тях и целият екип да наблюдава теста и просто да има повече, да е по-ефициентно. Мгм. Но разбира се, по-полезни са тези, които са необременени, просто нямат никаква представа какво е да тестваш Мгм. всъщност. И което е страхотно наистина, че те когато забравят, че са в такава ситуация, или когато просто се предразположат с теб, просто дават страхотни и интересни идеи и истории Мгм. от тяхната ситуация, от тяхния живот, как използват продуктите, и какви преживявания са имали, да речеме, с един продукт или с една услуга, която са използвали. Супер. Добре, ами времето малко напредва, затова Мгм. към въпросите. Както виждате, нашата дискусия е основана до голяма степен на въпросите, които някои от вас ни писаха, така че благодарим. Следващото нещо, което смятам, че е добре да се стегне в този първи разговор е да споделиш малко повече за разликата, а, която се прави, когато правим ресърч за абсолютно нов продукт и за такъв, който вече съществува. След като минахме през методите, през хората, сега стигаме вече до същината за продуктите, така че може да ни споделиш сега за тази тема твоето мнение. Мгм. Да, благодаря. Това е много хубав въпрос и много интересен, защото малко е общ всъщност. Но да, ам, надявам се, че този нов продукт базира върху данни, а не просто мнения. Надявам се, че този нов продукт базира върху реална нужда, защото да, защото би било доста трудно да се тества или да се проучва нов продукт, за който няма нужда. Мгм. И когато, да речеме, ам, стартъп, има дори данни, че много стартъпс не са успешни, защото ам, просто са забравили да проверят нуждата, реалната нужда, дали хората наистина искат това да го използват. Страхотни идеи, страхотни решения да, понякога, разбира се, хората не знаят, че имат нужда от това. И понякога може да им се покаже, че или просто да се създаде нужда, или да се създаде някакво желание за използване на нещо. Но всъщност този ред на мисли би трябвало да се е случил преди да се лансира този нов продукт. И да речеме, аз и ти създаваме един стартъп и решаваме, ние работим страхотно заедно и искаме да имаме една страхотна идея, функционираме като тим, страхотно добре се разбираме и имаме една идея, но следващата стъпка е да проверим дали тази идея въобще има някакси
нужда от това решение. Дали и други хора имат такава идея, но или дали нашата идея, да кажем, като че ли живее, така да се каже, или съществува в живота на хората, обаче те, да кажем, имат различни стратегии, които използват, за да си помогнат. Нещо, да кореспондира тази идея с реална ситуация в живота на хората, защото той иначе няма смисъл тази идея да се реализира, защото то тогава е изкуство. Или когато реализираш някаква идея, която някой просто може да я погледне и да й се наслади. Когато искаш нещо да се използва, по-добре да питаме хората, за които се работи или за които искаме да правим дизайн. Да, и да речем, в началото на тази идея или на тази концепция започва се с проучване на потребности, стратегии за реализиране на тези потребности и така събираме идеи как да развием нашата концепция, как да развием продукт. След това започваме да тестваме итеративно да речем, различни компоненти на този продукт, докато съвсем този продукт се започне да придобива облик и вид или да се съберат всички компоненти в едно. И да, има различни тестове, да речеме, да се изпробва дали има интерес към този продукт, да речеме, някой от вас може би са чували за Minimal Viable Product или Minimal Lovable Product и да речеме, прави се една пилотна студия или пилотен проект и една група от хора го изпробват. Трябва да се набере тази група, да речеме, и може да се види как тези хора го изпробват, да се наблюдава, да речеме. Може една студия да се направи, в която хората от групата, за която се дизайнва, за която се създава този продукт, да го изпробват в определено време и да си записват като дневник и да си записват за тяхните преживявания с този продукт. И когато го изпробват, на тях им идват идеи какво може да се подобри. И те ги записват тези идеи и тогава, например, за определен период от време се събират тези идеи, тези информации, тази интеракция, която е документирана. Дори е доста лесно после за дизайнерите или продукта отговорните хора, които развиват продукта. Е интересно за тях дори, защото хората, които са го изпробвали в този пилотен проект, да речем, или в тази пилотна студия, те направо са си документирали всичко. И не е необходимо някой, например, като мен, UX Researcher, да отиде и да документира всичките данни. Тази стъпка от процеса на UX Research, събиране на данните, е, така да се каже, прехвърлена върху потребителите на този продукт. И така също можем по-бързо и по-лесно да продължим с развиването на продукта в следващата стъпка. За продукти или услуги, защото понякога продуктите са свързани с услуги, зависи, нали, колко са комплексни,
ам, м, са такива, които вече са отдавна на пазара, най-често се среща да искаш да ги обновиш или просто да иска целта да бъде да бъдат обновени или да се намери нов потенциал в тях и да се открие как да се направят по-лесни. Да речем, често продукти, които са дълго време на пазара или дълго време, да речем, не са такива, които са вече любими продукти. Те, с които са любими продукти, е лесно да се поправят, защото хората много обичат да разказват за тях и дават просто сами идеи и фидбек. Обаче тези, които не вървят много, хората някак си не обичат много да критизират. И просто вместо да го критизират, забравят и намират альтернатива. И ние в екипите се чудиме защо не искат да го ползват, защо този фичър не се ползва, защо това не работи, защо тези хора прекъсват процеса, да речеме на поръчката, или защо не го използват за втори или трети път, защо не поръчват друг продукт или който е в фамилията продукти, защо не и правят. И с тези въпроси отиваме в полето, така да се каже, навън между хората, които го използват и започваме да наблюдаваме, да речеме. Питаме ги, разбира се, с тяхно разрешение, да ги наблюдаваме как използват този продукт и да ги питаме какви причини имат за да не го ползват, да речеме. Или в какви ситуации го ползват и в какви ситуации имат алтернативи. И кои са алтернативите. И така научаваме как тези хора по време на неизползването на нашия продукт, който искаме да разгледаме, какви алтернативи или какви по-добри решения са намерили. И от тези решения, и от тези алтернативи може човек да научи, или моите клиенти, моите екипите, с които работя, може да се научат така и да развият продукта и виждат къде има потенциал, къде са проблемите или неща, които никога не се използват. Да, и защо да ги продължаваме да ги подкрепяме тези фичърс, да речеме, или елементи на някакъв продукт, или да се произвеждат, или да се подкрепят от екипа, също така и от различните екипи в цялата организация, в цялата фирма. И тогава понякога има go, no go, итерации и въртене на идеи и приоризиране на идеи. Понякога да, идеите са хубаво нещо. Много бързо хората създават идеи, но да се реализира една идея или да се приоризира една идея, да се разбере дали тази идея въобще има потенциал и смисъл и значение за организацията, за бизнеса, за хората, които ще използват решението след това, дали може да технически въобще да се осъществи, са аспекти, които непременно трябва да се разгледат, за да се приоризира една идея и да се реши дали тази идея или концепция да се преследва. Да, значи може да се каже, че дизайна е едно от предизвикателството към продуктите и ако го минат, значи се заслужават да продължават да се влага в тях усилия. Да, дизайна е много значителна част, защото дизайнерите имат много креативна
и те разглеждат нещата от различни перспективи. И те са малко, как да кажа, те свързват различните хора, които работят по продукта. И, и дават облик на продукта. Да. Супер. Ами, добре, и в този ред на мисли, може би стигаме до най-горещата тема, всичките въпроси. Сигурно се сещаш за какво става въпрос, именно за AI-а, като цяло тенденциите за използването му изобщо в дизайна и като способ, който могат да използват UX ресърчерите като цяло. Така че мисля, че това би било един много хубав финал на днешната дискусия, да споделиш и твоето мнение по въпроса. И преди да започнем с тази финална част, отново напомням за ако имате някакви въпроси, които искате да им отговорим още тази вечер, още след малко, може да ги пуснете в чата и да им отделим време. И сега дам думата пак на Стилка да сподели за своето мнение за AI. Да, гореща тема и мисля, че изкуственият интелект, ако въобще може да се говори за интелект, е също един инструмент, който ни помага на всички нас да вършим задачи по-бързо, задачи, които не ни допадат всеки дневно, които са такива рутинни, повтарящи се задачи, и да освободим капацитет за креативни задачи. Или креативни проекти. И според мен AI или изкуственият интелект ни помага в всички фази на дизайна. В началото, да речеме, просто като асистент за събиране на идеи. Можеш да попиташ тези известните модели, като ChatGPT, всички ги знаят, BART, Google BART или Claude, мисля, че също има един такъв модел. И можеш да им дадеш да кажат, просто да ти предложат различни идеи. Обаче ние трябва според мен трябва да останем да бъдем внимателни и критични с това, какво ни дава ChatGPT или BART. И да не се страхуваме да ги използваме, но да се страхуваме от това да използваме грешна информация. Страхуване може би е твърде много, но просто да бъдем внимателни и будни. Да не се съвсем облегнем назад и да чакаме. Днес ще го напиша това и 10 минути и съм готов. И готова съм и без много да се замислям. Да, това е съвсем човешко, нали? Така, да искаш да оставиш една задача. Да, защото просто нашият мозък иска да работи, да се концентрира върху нещо и да поддържа енергията
ефективно и ефициентно. И в момента, в който намерим помощ, искаме да я използваме и да кажем, окей, намерих сега този тул, страхотен е, искам да си остават тази задачка да бъде свършена от този тул, за да мога да се фокусирам върху друго нещо. Но според мен все още не можем съвсем да се доверим на всичката информация, която получаваме от ChatGPT и BART. И отговорите намирам за доста сигурни. Както казах, дори и по време на моето следване, всичко беше според зависи. Трябва всичко да се... Няма сигурно. И трябва всичко да се разгледа в един контекст и да се разгледат различни аспекти. И затова няма права линия на отговор. Но според мен ние с времето научаваме как да питаме и как да задаваме въпросите и как конкретно да формулираме нашите запитвания, че да получим по-диференцирани отговори, да получим по-добри отговори или по-полезни отговори. И също така да получим и информация за това откъде идват тези данни. Защото това също е много важно. Да знаем върху какво базира това изказване. Да. Според мен е хубаво и важно да се използват тези инструменти в всички фази. Дори аз ги използвам като брейнсторминг да направя, за да измисля нови въпроси, други въпроси, да науча повече за един бранш, за да разбера повече за какво всъщност има в интернет по дадени теми. И като спаринг партньор, наистина. Обаче оставам винаги критична. И всъщност дори питам на какво базира това изказване сега. Може ли да ми даде ресурси? Може ли да ми даде линк за откъде идва тази информация, за да знам. Да, и според мен AI има достъп до много информация, но да се селектира тази информация и така да се синтезира тази информация, така че да ни бъде полезна, е наша задача. Да задаваме правилните въпроси и критични въпроси да задаваме. Както казах, да, винаги да сме малко нащрек. Супер. Добре, ами преди да затворим събитието, имаме един въпрос, всъщност, който ни го е написала Бетина Маркова, още преди половин час. Но реших просто не прекъсвам дискусията. Нейният въпрос е свързан с преминаването през много тествания. Помага ли да се предвиди резултата, хипотезата? Това е нейният въпрос, който е задал. Дали многото тествания могат да предвидят резултата? Многото тествания на едно и също нещо? Да, благодаря за въпроса. Преминаването през много тествания и събиране на
а, empirical knowledge, дали ви помага, когато навлезете в нов кейс, да можете да предвидите част от резултата и да можете предварително предварително да си създадете хипотеза за даденото проучване. Не знам дали. Ако те разбирам правилно, питаш дали като събирам опит в тестването, мога по-лесно да формулирам хипотези, или другото е да им... Или да предвидите какви ще са резултатите от теста. Да. Обаче предвиждането на резултата само може да базира върху данните, а не това, какво чувство аз имам. Защото нашата задача е да отидем навън и да тестваме хипотезите. И да ги тестваме толкова пъти, докато издържат на тези тестове и докато вече не можем да ги опровергаем, така да се каже. И да кажем, няколко теста на тази хипотеза казват, не я опровергават. И обаче, да кажем, един тест да направиш и този тест да не я потвърждава, значи тази хипотеза не функционира. И трябва да се обмисли защо не функционира тази хипотеза. Но аз не бих казала, че gut feeling, или да кажем, защото имам много опит и защото всички тези тестове функционираха, бих казала, че следващата също ще функционира. Окей, да, може да се проведат различни статистически тестове, които да проверят дали това може да се случи, но просто само от това, че има много данни, не мога да кажа, че следващия тест съвсем ще функционира. Но рискът намалява, разбира се. Когато, например, хипотезата е потвърдена от няколко теста, рискът да не бъде потвърдена при следващия тест намалява. И винаги има малък риск, нали? Обаче, винаги има риск, обаче нашата задача е всъщност да намалим риска. И за това тестваме няколко пъти. Но много зависи от това дали, също и сетинга. И дали все едно и също тестваме, или това нещо, което тестваме, се променя постоянно. Да, т.е. не се разчита на интуицията, по-скоро на... Не. Мисля, че те разбрах правилно, че дали когато имам много опит с тестове и виждам, че тези тестове функционират, да речеме по дадена тема, че хипотезата се потвърждава и да кажем, вече да не искам да правя тестове и да си кажа, аз знам вече как функционира това нещо. Да, може малко да знам, обаче по-добре да си го проверя дали е така в реалността, защото света е динамичен. И ние не можем да тестваме всички евентуалности.
И, и така по-добре да си проверят нещата. Да се провери. Дали ти имаш самото усещане, дали може да функционира или не, обаче има и изненади. Често има изненади, когато си мислиш, окей, мисля, че това го знаем вече, обаче дойдат и нови неща излизат. И си казвам, хубаво, че направихме теста. Научихме няколко нови неща. Супер, то това си му е интересното на самата професия. Да, така е. Благодаря за отговора. Благодаря за въпроса. Ние сме към края, даже малко вече прекрачихме времето. Не виждам други въпроси в чата. Мога само да ви благодаря за присъствието до край и за въпросите преди и по време на събитието. Наистина ни бяха много полезни. Сега това, което предстои е да продължим тази поредица, като най-вероятно следващото събитие ще се случи в края на месец януари. Веднага, щом имаме яснота за точната тема, която ще бъде базирана отново на вашите отговори, ще ви споделим, като не само по имейл, но и в социалните мрежи. В това време може да ни пишете, ако случайно нещо не сте успяли да попълните. Ние с Стоилка ще го разгледаме с удоволствие и ще се подготвим за следващия път. За сега мога да ви пожелая хубава вечер и весели празници, тъй като това е нашето последно събитие за годината. И разбира се, ще се видим следващата година. Надявам се да имате интерес и да следите нашата поредица. За сега довиждане и лека вечер. Довиждане, благодаря на всички и хубави празници!